Вижте какви направих магданозени купчета за супички, дето не знам кога ще направя супичка с магданоз отново, но си ги замразих и ето, идеално зелени. Сега ще ги сложа в турбичка и обратно в фризера. Ето вижте, направо си като чисто ново. А тук замразявах чисто така и вижте съвсем друг вид. Тук са свежи листенцата, тук нещо страшно, но за смутита пак става. Може би и не става. Абе, не става, още ухае. Добре, ще го оставя за всеки случай. Толкова ли беше важно да излезеш и нищо да не правиш, само да душиш. Това е дъжд. Моите обувки ще се превърнат в нещо страшно. О, не! Оливия! Пошли домой! Оливия! Въобще не е смешно това, което правиш. Пойдем. Знам, че ти пречи качулката, обаче... Айде, айде. Айде, камуфляж. Айде, бе. Айде вкъщи. Ама не се мокри повече. Айде, фон. Браво. Айде. Оливия. Оливия. Айде. Вкъщи. Мокро яке. Сухо куче. Това ни е от Маша и Даша. Вижте колко е качествено всичко. Навън започна да вали сняг. И ние пак излязохме такива лужи да ходим. Локви, т.е. Аз се включвам директно след моя разговор с моята майка и да, не случайно ме заварвате в такава позиция с хавлия на главата и с разтекната спирала. Всъщност аз не съм плачкала, не. А просто когато лежах, тя ми провеждаше нещо като медитационен сеанс, защото аз се споделих едно нещо, което по-скоро предпочитам да си го запазя, нали, лично нещо. Не е нещо, да кажем, някакво вълнение или нещо такова, но просто сякаш усетих нужда, така тялото ми усети тази нужда да я го споделя. Не знам защо, не е нещо, нали, да кажа сериозно. И тя каза, че всъщност много хубаво, че съм я го казала и тя искаше така да се попрактикува върху мен, защото тя иска, доколкото разбирам, в бъдеще това да прави. И един час така ме държеше, нали, в едно състояние все едно. Точно един час, даже сега влязах и погледнах. И беше много интересно. Аз стигнах до някакви осъзнания, което конкретно с тези влогове всъщност ме подсети или ме наведе на мисълта, че това, което аз правя във влоговете, всъщност е нещо много хубаво и някои от вашите коментари това потвърждават. Има много от вас, които успяват да се вдъхновяват от тези моите размисли, разкази, разговори, да, както например предишния последен влог. Той си получил страшно дълъг и има сред вас хора, които са го изгледали и които ми написаха, че много ме благодарят, нали, за тези разсъждения в края на видеото и че искат да им споделям повече това. И аз до някаква степен май съм го казала и в предишните влогове, че стигнах до тази мисъл, че би било хубаво наистина да така повече да говоря с вас, всъщност не само в влогове, а по-скоро в лайфове, защото аз усещам, че в това е до някаква степен моята сила, защото когато аз провеждам лайфовете в рамките на моите образователни проекти, хората изключително много ме благодарят за това и аз виждам, че съм нужна и че те получават важни съвети от мен и аз искам до някаква степен тази възможност да я дам на всеки един и мисля, че от тази седмица всъщност няма кой знае колко много свободно време за тези неща, но аз ще се постарая да го тествам това нещо, което съм си измислила в моя Инстаграм, така че там ще се пускам на лайв и ще видя дали ще ми се получи това, което искам да направя. Така че може всъщност да следите кога ще се включвам на такива лайфове и ако имате някакъв въпрос или имате нужда от съвет, ще може да ми го зададете или да се включите направо и да го обсъдим.
Мисля, че това ще бъде много полезно и по този начин, като аз примерно ще дам съвет на някой един човек, много често така се получава, че съветвайки нещо на един човек, друг човек също се възползва от този съвет и всъщност в последствие нещо при него се подобрява, да, т.е. това, което той го е имал като проблем, може всъщност да си разреши. Та да, това ми беше просто мислите, които исках да споделя с вас. Аз отивам да си мия този грим, ще си взема и ваничка, защото малко ми е студено, сега като лежах бездвижна. И ще се видим с вас. Всъщност този влог продължава, защото аз събота неделя също ще снимам и нещата, които ще видите в понеделник, ще са чак от цели 3 дни, от петък, от събота и от неделя, и вече другата седмица ще останат само 4 влога. Вторник, сряда, четвъртък и петък, и след това вече приключваме влогмас. И да. Аз днес абсолютно нищо не снимах за вас, за влога, и всъщност от последното включване мое минаха почти 24 часа, но вие ги гледате в рамките на няколко секунди, така че надявам се да не ми се сърдите. Общо взето днес, беше събота, аз се събудих, днеска си поставих за задачата да се събудя по-рано, защото трябваше да запиша последни видеа за Instacell. Направо не мога да повярвам, че за Instaboom всички видеа са записани, за Instacell всички видеа са записани. Днес мина 5-тия ден за защита на дипломните работи и всъщност аз днес разбрах, че можехме да не го правим точно по този начин. Не беше нужно, но да, общо взето трябваше веднъж да го направя, за да разбера за себе си, че това не беше най-удачният вариант. Но както и да е, затова си правите тези неща, за да можеш да ги подобряваш в последствие. Така че съм много щастлива. Остава само утре защитите и направо почвам да дишам от другата седмица. Още буквално няколко дни и заслужената ми отпуска, почивка, където няма да се появявам в социални мрежи, никъде. И между другото, както може да видите, навън има сняг. Елхичките в снега. Много красиво. Цял ден валеше. Сме на ресторант с момичета. Ето най-накрая да видите нещо. Да съм извън дома, извън работа, извън лаптопа, даже и винци си пием. Там ни говорят, мамочка, начинате да се задник. Срочно. Ето моят избор за тази вечер. Какви други салатки си имаме на маса? Здравейте на всички! Днес е неделя и свършаха всичките защити на дипломните работи в Instaboom. Направо не мога да повярвам. 6 дена, по 3 часа, аз издържах и все още дишам. И като възнаграждение, тук от 3 дена, не знам какво ми стана, по принцип аз не гледам сериали, ви знаете, но много дълбоко в моята душа и сърце винаги съм завиждала на тези хора, които имат тази възможност и свободно време да го правят. И сега излезе един сериал, руски, за който говорят всички блогъри. И на мен ми стана изключително интересно, защото първо, че сериалът е от събитията, които са се случвали в Татарстан, Казан, което е много близо до моето родно място, до моят град. И аз викам, няма как да не го изгледам. И то са само 8 серии. Аз знам, че ще изгледам тези 8 серии и ще забравя. Тоест, няма да се заребя. Това не е някакъв сериал с 600 епизода, който ще ме развали дисциплината, но това е само 8 епизода. И аз изгледах, в момента съм на 7 вече, и даже и половина. Остава само една серия и приключвам. И честно да ви кажа, много интересен сериал. Той е един такъв за групировки, които бяха такива в двора, едно на квартални групировки, бих казала. И има там всякакви такива песнички, като саундтреки на този сериал, които са от много преди, стари такива песни. И аз сега в колата си ги пускам и си ги слушам, е много готино. И между другото в Top 100 Russia в Apple Music от много време вече седи една песен, която аз не знаех на какъв език дори. И после разбрах, че това е песен от този сериал и тя е на татарски.
И сега също я слушам, е много готино. За жалост не мога да ви я пусна тук, защото авторски права, но ще ви я пусна, може би, в Инстаграм днеска. Така че отивате в Инстаграм, там съм ги пуснала тия песни. Ето, вижте. Това е сериалчето. Типично СССР. Ну тут. Здравствуйте. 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 Даже доколкото ми е известно, тази серия, последната, която гледам, все още официално не е излязла и това е някаква пиратска версия, затова има някакви надписи върху нея. Не знам. Нещо много странно, аз не съм в част, но казват, че официално още не е излязла тази серия, обаче аз пък я гледам, каквото е излязло, това гледам. И цял филм те се бият, миличките. Цял филм се бият. Днеска имаме каминка. Аз си мислех, че моите влогове са толкова еднообразни, защото аз работя, но всъщност когато аз нямам чак пак толкова работа, аз не снимам. Така че всички тези мои оправдания, че аз не мога да снимам, защото имам много работа, въобще отпадат. Днес какво съм правила? Днес съм се събудила, дойдох вкъщи, веднага започнах да приемам дипломните работи. След това подреждах в един Google Sheet всичките резултати, смятах оценките. След това гледах сериал, ви видяхте. И след това отидох на вечеря. И то деня свърши. То реално моя ден днеска започна в 1, защото аз се събудих, дойдох, хапнах, закусих, т.е. след това приемах дипломните работи. Това продължи около 2 часа и нещо. После пак хапнах и още взето да. Нищо съществено не съм свършила, освен дипломните работи. Остават още 4 влогмаса, като в следващия влогмас, т.е. утре, аз планирам да отида на Коледен Коледен пазар, най-накрая. И след това на едно събитие, където ще се срещна с моите ученици, с моите ментори, с други инфлуенсъри, с рекламодатели, с какво ли не. След това вторник имам работа по нов проект, проект F. Съответно няма да мога да снимам, но пък вечерта ще ходя на гости при Анастасия Марк, така че може би оттам ще поснимам. Трябва между другото да не забравя нещо да взема на Марк като подаръче за Коледа, все пак аз съм му пръсница. После сряда също имах доста задачки. Между другото също така утре ще ходя на обекта, защото трябва да видим все пак как са заляли пода и после трябва да отида, може би ще отида, може би няма да отида, може би ще мога да свърша тази работа дистанционно до нотариус. Друго, какво беше друго? Сряда забравих, сряда имах среща, след това маникюр и педикюр, след това още нещо. Четвъртък имам лот, 24 часа с мен. Там може би ще поснимам, така че ще бъде интересно. Но там ще има и много сторета, защото все пак идеята на този лот е да има реклама и сторетата. На 22 аз имам брънч, пак лот, и те включа в този бранд и победители от Instaboom, защото в Instaboom имахме награди и няколко от момичета спечелиха брънч. На 22 също така вечерта аз имам среща с моите приятелки, на 23 не си спомням какво точно имам и на 24 е бъдни вечер, 25 Коледа. От 24 аз се изчезвам, т.е. просто спирам да използвам телефона. Взимам си пълноценна почивка. Ще гледам утре да отговоря на някои от вашите въпроси, защото има сред вас хората, които на изключително интересни въпроси задават в коментари, за което много ви благодаря наистина и страшно много ви благодаря за всички комплименти, Те са такива комплименти във връзка с, примерно, разсъждаваш много мъдро, много интересни неща говориш. И между другото, появи ми се идея да ви запиша едно видео за психология, за потребностите на мъже и жени. Така че очаквайте до година. По-скоро до година смятам да ни качвам чак пак толкова много влогове. Да, може би по един влог на седмица. Живот и здраве, и по едно статично видео на седмица. Така че отново ще има 8 видеа, както съм планирала в самото начало, когато исках
отново така по-редовно да водя блог и нали, тези видеа ще са на тема Инстаграм и психология, пък примерно неделя ще има по един влог. Дано да успея наистина, но мисля, че е доста постижимо. Все пак на мен до някаква степен ми се иска да го правя. Нищо, че аз реално нищо не печеля от това. Реално за мен си е буквално само губене за време, но не го, нали, както ви казах вече, не го смятам само за губене на време. Все пак с вас така изграждаме някаква по-близка връзка, може би, защото тези дълги видеа на вас ви показват мен в по-така светлина, нали, в по-дълбокото, не знам как да го кажа общо взето, да, вие ме разбрахте важно. Та общо взето, да, ще приключвам с това видео, ще се видим вече утре, палци нагоре, subscribe и до нови срещи!